1495 лева средно са доплатили 69% от анкетираните 417 пациенти и близки на такива. Евгения Александрова се сблъсква с рака преди повече от 20 години, успява да оздравее и посвещава живота си в помощ на други хора с онкологични заболявания. Това определя масовата обществена нагласа, че да се лекуваш от рак в България, ходене по мъките. Ходене по мъките е защото не знаеш къде стъпваш, няма ясни ориентири и можеш да попаднеш на всичко. Проучването на индекс на болниците показва, че хората доплащат немалко и за операции, изследвания и медикаментозна терапия. За мен е онова, което е регламентирано, това е избора на екип, прословутите подобрени битови условия, които по наредба означава само ползване на самостоятелна стая, вече няма такова нещо. Подобрени битови условия, всеки ги интерпретира кой както ги вижда като подобрени. Контрол няма никакъв, абсолютно никакъв контрол, поради което творчеството се шири. Много голяма част от тези разходи в българския казус се излизат, така да се каже, от джоба. Тоест, ние наказваме най-уязвимите в тази система. Данните показват и увеличаване на смъртността от онкологични заболявания у нас. Средната продължителност на живота с тази диагноза е 5 години. Липсата на ясно разписана пътека и път на пациента е изключително голям проблем, защото той веднъж може да попадне в центрофугата на здравната система и въобще не да стигне до правилните специалисти, които имат опит с рака. Парите в здравеопазване никога няма да са достатъчни. Това е система, която може да консумира страшно много пари. Въпрос е, с непрекъснатото увеличаване на средствата за здравеопазване, ние получаваме ли по-адекватна медицинска помощ? Според експертите, има нужда от регулации в сектора и въвеждане на масов скрининг. Ако има нещо успокоително в случая, че в крайна сметка в целия свят се отделят огромни средства за онкологични заболявания. Тоест, в този ред на мисли не сме изключение, но спрямо резултатите, очевидно пак е с обратен знак. Не можеш да оставиш тази система да се регулира от пазара и от пазарни механизми. Кой е пазарният субект тук? Пациента може ли да бъде пазарен субект? Той да не би да отива да си купува домати или чушки, да ги избира на сергията. По данни от проучването, пациентите доплащат и за хранителни добавки и медицински изделия средно 897 лева.